359 хип-хоп. И тук до мен са едни скандални пичове, които май само се правят на скандални и до сега не сме чули нито едно скандално интервю от тях. И сега ще оставим всички псевдо въпроси, интервюта и сценарии. Само за начало, аз ще бъдам откровен. Добре, давай, разговаряй. Че ти ако мислиш, сме искали нещо друго, освен да сте откровени. Добре. Интервюто ще е на Prima Vista, в него ще дискутираме какво се случва в момента в България като шоу бизнес, реалити формати и музика. И пичове, какво мислите за... Примерно, почваме от X-Factor, което се води най-гледаното и яко реалити за музика в момента. Какво мислят група Скандал? Аз не го гледам. Гледах го. Имаме там едни приятелки, близначките. Как се казва? Да, те отпаднаха. От Сливен. Отпаднаха. Обаче има един рападжия там. Той е рапър? Некой го накласи копале, че е рапър. Има слухове, че е купено първото място от Сани. Нямам, да са живи и здрави, си го купи, тя си го е купила на себе си. Все едно си дам пари на себе си. Ой, ши тоя телефон, оп, заповядай. Какво ми дреме на мене? Купили си, си купуват като мод. Въпросът е друг. Аз го харесвах наистина в началото това момче. Изпя една песен, както трябва, казах, окей, флоу готин, харесвам и визия. Между другото, преди да дойдем тук на партито, пя Енрике Иглесия също момче. Е, нямам нищо против. Ако може да го прави, да го прави. Въпросът е, че го гледах как пее Cypress Hill. Не копале. House of Pain също. Да. Никога не дей да го правиш втори път. Обаче, аз викам, сега ще го направят на сол, журито, защото са жури. Ще го направят на сол. Така беше миналия сезон. Ангел Мойсей пеят перфектно една песен, тия ги правят на сол, он е цигулара. Окей, думи, няма проблем. Обаче трябваше да го направят на сол, топич. Ей, като почнаха вата, ни възхвали. Ени, ти си страхотен. Ти си такова. Абе, аз повърнете в чините. Вие луди ли сте, бе? Да. Топич се изложи. Опитвате се ми го насадите като рапър ли? Аз не имам нищо против, хареса ми момчето в началото. Но ако някой ми го фали за нема, то ще имаме проблеми. И то пич, чичи, ти ще изгледнеш от текст фактор. Искам да те вира тогава какво ще правиш. Окей, ти какво мислиш за тая реалити музикална схема? Не имам нищо против нито един изпълнител. Ма той ви сте от реалити шоу, ако се правите много това. Естествено за това. Ние имахме песен по телевизията с безброй много ротации преди да имаме в България 300 талант. Хляб и сол е това копеле, обиколихме абсолютно всички медии преди да имаме в България 300 талант. Отидохме там и дръпнахме назад. Ами, ние нямаме проблем с никакви изпълнители. Те там са да се учат, нали, това е такова предаване, имат си музикални педагози, дрън-дрън, иди ми, дойди ми. На всеки се случва да се изложи и да се избере неподходяща песен. Обаче тия четири човека един до друг, които се държат супер лицемерно едни към други и към хората, които са пред тях, това е нещо отвратително. Не мога на някой, който се е изложил като кифладжи да кажеш: благодаря на Господ, че те има, много се радвам, че ти днес толкова лошо изпя тази песен. Защо? Аз не си го обяснявам това. Защо, бе, хора? Добре. Това са имена, това са Мария Илиева, това е Любо, този господин Заки, аз за пръв път разбирам кой е. Там. Добре. Другия музикален бардак, музикална академия. Лора отпадна първа, Криско без коментари него изхвърлиха и Сантре тя отпадна. Какво мислите за този въпрос на сблъсък на поколение и за конкурентния формат? Понеже вие сте от друг, много ми е интересно вашето мнение. Ние не мога да ти кажем, че симпатизираме на някой конкретно. Не говорим за симпатии, за вашето мнение. Ние не знам. Академията ме кефи като формат. Харесва ми идеята, че трябва да събират пари, да ги ползват, да ги правят, да ги мислят, да действат. Нали? Харесва. Но някак си не беше акцентирано върху това, как Петя удря мъжа си или как еди кой се сърди на еди кой си. Абе, превърнаха го в дърво си красота. Пак някакво отместване на темата. Това е като да направим супер гафа в политиката и да изгоним феновете на ЦСКА от стадиона. И някакви такива отклонявания на общественото внимание се получават. Хубава е идеята, самата идея, поздравления, нали, сам мисля, че съм Иван Андрей. Да? Не знам на кой е поздравление за идеята, реализацията, прати както трябва. Това са някакви очевидно полицейски подходи и приуми, нали, че трябва да ги имат тия неща, така че аз съм окей съм. Шандат, кинти съм окей. По MTV правят същото, значи и тук трябва да се прави така. Да, но там не имам никакви забележки. Единствените забележки са, че всичките, които са журита, са много от друго поколение. И нека си това си мисля. Трета възраст. Да, мисля си, че това даде някакви наклон. Да. Да, даде наклон. Добре, а друга тема. Музикалните медии в България. Какво мислите за музикалните медии? Има ли такова животно у нас? И музикална журналистика според вас има ли? Не, копале, значи отдавна съм го казал, ти го имаш на запис. Въобще не става въпрос, че го казвам за тебе и за това, че ти си тука. Казал съм го отдавна. Ако има човек, който разбира от музикална журналистика в областта на хип-хопа, не знам как е в другите такова,
Но това си ти, Копале, съжалявам. Това ще го режем от монтаж. Режи каквото искаш. Не го казвам, защото си тук. Не, не казваме, че дадат интервю за наша медия. Изобщо не бягаме от тя. Говорим за... Айде, ние сме хип-хоп медия, не толкова музикална. Питаме по принцип, като България, има ли музикална медия, която да стане сутрин с кафето, да се... каквото се интересуваш да го намериш там? Коя медия? Какво значи медия? Е, това попитам. The Voice медия ли е? Значи The Voice, ако са медия, Копале, ще дойдат там, където има изпълнители да снимат хайлайфа. Ето днес сме тук, къде са? Къде са? Трябва значи, се плаща ли? Мога да се кажа, че в момента даваме интервю за една такава медия. Защо тия дет не стават на лице? За... Е, батим вакуците за ти. Защо трябва? Приначава думите. Значи това, първо ще обясним. Музикалната медия в България не е музикална медия, а е медия на музиканта, който плаща. Значи, аз като е на някой... Или част от някаква медийна групировка, да, която робува да, по интерес. Като има някой, който плаща, думата медия отпада. За мен е това. Просто става нещо като музикална. Орнография. Орнография. Да. Но нямам нищо против. Да. Да. Да са живи и здрави. Да. Си харесва. Добре. Вие почвате да идете обаче от нашия хляб и почвате ваше предаване и да се правите на водещи нещо, чува. Като не могат да направят другите. Шегувам се, естествено. Кажете повече за вашето предаване. Къде, как, какъв формат, какви теми, сценарии. Снимаме го в едно мазе. Предаване така, предаването, защото е много хубава буква и допреди да се появим, ние нямаше нужния успех, тази въпрос на буква. Е, вече има. Предаването, бате, ние ще бъде скандално. Как го видя? Много ясно. Виж сега, ние това е едно предаване, в което отговаряме на въпроси, правим предизвикателство, значи... правим каквото си искаме, майтапим който това... искаме, хейтваме който искаме и ние сме който си искаме, правим каквото си искаме. Това предаване се роди благодарение на това, че ние рядко имаме участия и да. Следователно се излагаме рядко. Затова нашия стремеж към излагация ни перманентно излагане. Подтикна ни да направим да. И то, супер е това. И то контролирано. Разбираш? Контролирано. Ще ме поканите ли мене? Копале, ние сме ги мислили тия работи. Има не само за много, много изпълнители, които да каним, и не само изпълнители, обаче те там ще бъдат разпънати на кръст. Точно да. По начина, по който те не искат да бъдат. По скандален начин. Добре, ами, али сега, кажете нещо за хората, които гледат всички тия брейнлош шоута, формати, медии, защото в България има светнати хора, които не получават нужната информация и въобще положителната енергия и всичко, което се интересуват. Какво им кажете на тия хора, които ги брейнлошат в момента? Не знам какво му кажа, Копа. Значи... Тъп си, не гледай. Ама не, той ако наистина толкова иска да бъде, нали, да се интересува от тия неща и да такова, както ти казваш, то няма да се подаде на тоя брейнлош. Еме няма, нищо не им дават друго и те си клецат в тая помия. Ама ти пита, гледате ли Акс Фактор? Аз ти казах не, разбираш ли, защото не ме кеф и тая помия. Не искам да бъда прочистен. На всяко едно предаване аз съм му дал шанс да ме спечели. Всяко едно нещо съм го гледал минимум 3 серии. От тук на там, който е бил спечелен от това да продължава да го гледа, явно това е неговото ниво, което го задоволява и той е щастлив. Не мога да караме хората, не бъдете щастливи, не гледайте това. Всеки има право. Я кажете колко парички инвестираха вас, купите първо място в вашето реалити. Не мога ги пробия. Истината за тия формати, за нашия формат, примерно от България 300 лант, беше повече от ясно, че Метин ще спечели. Що не спечели Метин обаче? Това е, защото това се получава един такъв... Кой е тоя Метин, де ще я гръмне догаме в главата? Брат му. Дед беше Робокоп. Той не спечели само, защото хората, всеки викаше, а да, те ще гласуват за Метин, той ще спечели, накрая никой не гласува за Метин. И спечели някакво момиченце, които цялото училище седна и каза, давай ще гласуваме. На мама и тати GSM-ите това. Мацката го... Не е верно, мацката го би с 20 000 гласа, бе, човек. Тя го би с цял град, бе. Мацката беше на 6, братле, мацката. Да, момичето го би с много, защото хората се осландисваха и виха, няма гласуваме. Е, тук се сдане, аз изобщо не съм гледал ваше финал информат. Въпросът е, че там не играеха пари, не играеш нищо. Наистина това беше. Да, просто хората казаха, той спечели, няма да гласувам, защото е ясно, няма интрига и то накрая така стана, че никой не гласува. Нените си гласуваха, тя би. Окей, да. За край нещо позитивно. Трябва да излезем от тая целия цирк, дет наговорихме тук нещо позитивно. Кажете на младите хора, които все пак искат да се развиват и да творят музика, видео арт в нещо към шоу бизнес, журналистика, пиар, събития, нещо. Кажете им позитивно да не ги губим. Трябва да са чисти, човече. Трябва чувствата им да са чисти, желанията им да са чисти. И да не се поддават на окей, пари са или някакви неща, или абе не се подайте, бичете яляка, бе, правете си готиното. Ако си правите готино, нещата се получават. Ние случко бяхме забрали това да го правим.
Да. Ние бяхме забрали. По едно време се взехме не на сериозно, взехме много на сериозно нещата. И забравихме, че трябва да си правим кефа и нещата спряха на едно ниво. Правете си кефа. Ние направихме тази грешка, не я правете и вие. Мъдри думи, по-добре да свършим с това. Бяхме с скандал, вие останете 3-5-9 и...